Връщаме се отново в нашото студио, за да може Албена да ни каже какво ви предстои от тук нататък с Максим, какво ще правите, какво ще работите. С хореография отново ще се занимавате ли? Ще работите ли с Жубер още? С Брайан Жубер не, защото не можахме да си напаснем програмата края на май и началото на юни, когато трябваше да се правят постановките. Той беше ангажиран на едно място, ние на друго, тъй като бяхме поканени в Германия да работиме с националния отбор по танци на лед, да направим техните съчетания и новите постановки за сезона. Иначе това е нещо, което много харесваме, разбира се, но също обичаме и да сме на леда. За съжаление, в моето състояние няма как това да се случи. И като че ли Максим трябва да излезне поне за година и нещо в отпуск по бременност. Но пък имаме така щастието, че той в момента е ангажиран и в Москва, ще лети до София, аз при него и общо взето така ще сме този сезон. Ще работите нещо с Васко Василев? Да. С Васко Василев имаме една идея да направим някакви така проект за тениски негови рекламни, тъй като той на 14 октомври става на 40 години и искахме да направим нещо съвместно. Това ни чака всички. Да. На 20 октомври ще има концерт в НДК, където аз ще бъда с... Разбира се. Добре. Няма проблем. Така че за първи път, може би, тази зима ще имам време да направя нещо, което ми харесва, да посета някакви концерти, балет, София Dance Week, концерта на Васко в НДК и общо взето така. Ще гледам да се разнообразявам, макар че ми е доста скучно, тъй като не съм свикнала да седа толкова дълго вкъщи и да бездействам, но... Ще свикнеш. Да. Добре, страшно много ти благодарим за този разговор. Стискаме палци и всичко да бъде наред. И като каза София Dance Week, сега ще пуснем един репортаж, за да видиш всъщност кой ще открие София Dance Week и какво ще се случи в дните на фестивала. Видеото.